Новата версия на Autodesk Revit вече е тук и искам да ви покажа накратко какво на мен най-много ми хареса от новости, които са въведени. Всички нови неща може да видите на едно място, ако отворите Help на Autodesk Revit 2027 и тук отворите ето тази папка. По начин, по който са ги подредили Autodesk, смятат, че може би тези са най-важните неща. Едно от тях е свързването с облачните услуги на Autodesk директно през Revit. Те вече ги прекръстиха от BIM 360, Autodesk Construction Cloud вече ще се казва форма. Revit вече ще може директно да общува с Cloud модела и да извлича от там информация и така нататък. Аз няма да се спирам подробно на това нещо, това може би по-нататък ще коментирам. Ще обърна внимание на другата много голяма новост на Autodesk. Това е AI агента Autodesk Assistant, с чиято помощ лесно може да правите разни неща в Revit. Ако погледнем малко по-навътре, ще видим, че Autodesk Assistant всъщност не може да прави чак толкова много неща. Ето тук пише какво може да прави, да вади от модела информация, да експортва, да преминува шитове, страници и така нататък, да ги експортва. А сега ще го тествам този Autodesk Assistant. В този модел да ми преброи, да речем, колоните. Това му е в силата. Ако вашия панел тук е затворен, се отваря от юзер интерфейса с Autodesk Assistant. И тук мога да си му кажа да ми направи, да ми преброи колоните в модела. Сега тук ще започне едно дълго броене и обясняване. Сега това намери 110 колони. Аз набързо ще го проверя с една табличка за колони. Като ме интересува само count. Ще му кажа да ми сметне общото. Само, че при мен се получиха 62 колони. Защо има такава разлика? Тъй като има колони в укрепването на изкопа, а те са в друга фаза. Ако аз махна филтъра по фази на таблица, тогава ще получа това, което получи и Autodesk Assistant. А сега ще му кажа да ми изкара само колоните, които са от тази фаза. Така, очевидно Autodesk Assistant след многото обяснения не даде никакъв отговор. Да беше дал всъщност дори обикновеното броене стана много по-бързо с една таблица. Все пак аз реших да му дам втори шанс и тук го помолих да ми намери всички колони, които са армирани с армировка номер 20. Последваха много обяснения, уточнения, нови уточнения, търсене на параметри, пак обяснения и така. Докато накрая ми даде абсолютно грешния отговор, че няма колони в модела, които са армирани с армировка FI20. След доста време работа. Все пак за последен път го тествах с възможността да ми направи нива, като му задах ето този промпт да ми направи нива през 320. Хубаво си ги сметна, уточнихме колко трябва да бъде височината, пресметна ги наново, но в един момент просто заяви, че няма инструмент за създаване на нови нива, тъй като той може само да вади информация от модела. Така че съвсем подробно и точно ми обясни как да направя това нещо. Също да направя и още. Така че моят извод от работа ми с този агент е, че просто може да го ползвате за един help, който интелигентно ви отговаря на въпросите в повечето случаи. Другото, което съм направил във връзка с AI от Autodesk, тъй като това честно казвам не върши кой знае каква работа, това е да направят сървър, Model Context Protocol сервер, който може да свързва външни AI агенти с Revit. В случая това е, може да го свържете с Claude или с
курсор, ако не бъркам. Свързването става лесно. Би трябвало, инсталира се допълнителен плагин в Revit, който се изтегля от инсталационната директория в интернет. И тогава може да го свържете. Ако не се свърже автоматично, това нещо трябва да се добави в настройките на Claude, за да тръгнат нещата. Къде и как се добавя, може да питате самия Claude, тъй като при мен не тръгна. Claude ми показа къде се слага и нещата тръгнаха. И сега ще пробвам как работи този сървър с Revit, с външния Claude. Просто ще го проверя дали вижда модела. Така, и сега ще го помоля да направи същото нещо. Да селектира всички колони, които са армирани с армировка V20. Накарам го да селектира, тъй като в момента той е MCP сервер, може отново, както и Autodesk Assistant, само да прави запитвания до модела, но не може да прави реални моделирания по промптове и така нататък. Тук отново ще има доста дълго време обясняване. Тъй като съм с безплатната версия на Claude, свършиха токените. След толкова много време AI абсолютно погрешно отново оцели гради вместо колони, явно още не прави разлика, а в предния опит на същия промпт, който му бях задал, ето този, ми селектира плочи. Така че поне за момента аз смятам, че с AI не се получават добре нещата. Може би по-нататък, но в момента може да ги ползваме по-скоро тези агенти като една опция, като help, да ни казват какво да правим, а не да оставим самите те да го правят. Така че продължавам нататък с новите неща в Revit. Едно от новите неща, което вече наистина се заслужава, това е да можете да слагате стени като хост върху други стени, т.е. стените да бъдат хост за други стени. Това по-скоро е от помощ на архитектите, аз само ще го разкажа набързо. Идеята е, че ако трябва да правите стената от няколко слоя, лесно може да го направите с хостната стена върху предишната, така че двете се местят заедно. Който иска да го тества, да има предвид, че за да стане това нещо, не става с конструктивна стена, тук ги няма иконките, само с архитектурна. Тоест, ако направя архитектурна стена, тук имам възможност да я направя по стая или върху друга стена и тогава ми излизат бутоните за Hosted Wall. И така аз лесно мога да отида да си хостна едната стена към другата, така че когато ходят напред-назад, автоматично да се движат заедно. Явно не се хостват по дължината. Този инструмент за архитекти аз ще го прескоча и продължавам нататък. Другото, което много ми хареса, това е възможността да номерираме елементи. Всъщност това нещо отдавна липсваше в Revit. Как всъщност стават нещата? Това може би подготовка от конструктивна гледна точка и за стоманени конструкции, но ето как може да номерирате елементи. Вече в Manage има нов бутон Numbering, където може да зададем автоматично номериране на елементи. В момента аз съм номерирал градите в този модел от 1 доколкото дойде, без значение на кое ниво се намират и така нататък. Тоест те са номерирани от 1 доколкото се изброят. За да може да направите номериране автоматично,
трябва да направите нов филтър. Тук имам достъп до бутона за филтрите. Всъщност ще направя ново номерение, което ще го кръстя Structural Framing за номериране на гради. За да номерирате, трябва да направите филтър, с който да окажете кои елементи могат да бъдат номерирани, тъй като не градим много в модела. Затова съм направил един филтър, който съм кръстил Structural Framing. Той е закачен за категорията Structural Framing. И съм казал, че той трябва да съдържа в името на фамилията RC, т.е. това са моите стомобетонни гради, за да не хване стомана, дърво и така нататък. И да не включва в името на типа борд, защото няма нужда да номерирам бордове. Този филтър ще го добавя за този тип номериране. Се търсачка. Ето го. И после трябва да кажа в кой параметър да се запишат тези номера. Мога да избира от стандартните параметри mark или comment или от всеки shared параметър, който сте добавили като project параметър в модела. Ето тук се записвам как искам да бъдат моите гради номерирани. Си казвам, че те трябва да бъдат с префикс GR и съответно 1, 2, 3, 4 и така нататък. Мога да добавям и други параметри от тези всичките тук в името на номерирането на елемента. Тъй като аз искам моите гради да се номерират по нива, т.е. на всяко ниво да започват от 1 до еди колко си, така че ето от тук на partitioning мога да кажа, че искам да ми ги раздели по параметъра reference level, да речем. И така всяко едно ниво ще има отделни гради. На елемент matching, това всъщност в нашия случай не ни е необходимо, но ако ние номерирахме елементи, искахме еднаквите елементи да бъдат с еднакви позиции, може да кажем, примерно еднаквите елементи по геометрия да получат еднакви позиции. Всъщност това е нещо, което по-нататък ще се използва основно за стоманите конструкции, про еднаквите планки и гради да имат еднакъв номер, а може да кажете нещата сами еднакви, еднаква позиция, ако се по някакъв параметър е еднакъв. Това са разни допълнителни неща, сега няма да го използвам това нещо. И когато приложа номерирането, ето моите елементи се номерираха. Ако погледна пражния план, за всеки етаж аз имам номериране. Това може би е на друго ниво, затова е с 4. Това се води към кота 0 тая града, а тази е към кота 280, затова с еднакъв номер. В случая, за да не стават такива неща, ще използвам един параметър, който слагам в моя модел. И той служи за ето това нещо, за определение на количествата. Този параметър при мен се казва BIMUStory. Така че, за да стане правилно номерирането, ще направя partition не по reference level, а по BIMUStory. Ето така. И тогава вече номерата ще бъдат както трябва. Ето тук имам 8 гради. Сега, реално погледнато в кофражен план ние номерираме градите по тяхното местоположение. Това е по-скоро демонстрация. В реален проект бих използвал някой ръчно номериране, така че първо да номерирам хоризонталните, а после вертикалните гради. Вече си имат уникален номер за всяка кота. От 1 до колкото дойде за съответната кота. И така нататък за всяка кота. Това е възможността за автоматично номериране. Ако то е пуснато, ето тук може да видим как точно по различните партишени са номерирани елементите. От колко си до колко си, отколкото са почнати и така нататък. Обръщам внимание, че стандартното номериране за армировки, което преди се намираше такова структур в настройките на армировките, сега всички армировки са изместени в нов таб Concrete. Тук са армировките, техните настройки, но вече в Reinforcement Settings нямаме номерацията на армировките, тя отишва точно в Numbering. Ето ги тук. Когато апгрейдните модел от предишни версии към 27, ето тези неща се получават автоматично и всъщност ето това е номерението на армировките. Ето на Number Sequence може да видим как се наричат отделните партишени. Т.е. това са партишените, които ние си ги пишем върху армировките. Ако ги търсите някъде, ето тук са. Ето тук отново има за премахване на gaps. Явно има празна армировка. И така нататък. Готиното е, че ако си направите някакъв филтър за армировки, това, което беше преди известен проблем при преправяне на вече съществуващ проект, вие може да си направите
някакъв филтър за съществуващите армировки, да ги изключите от номериране и техните номера няма да се променят, каквото и да прави. Естествено, не е хубаво да ги номерирате, т.е. да ги редактирате. Това да си направите номерация само на новите елементи. Доста хубава опция, помага и за армировките, ще видим как се използва и при метала. Също, което искам да ви покажа, това е нововъведение, за да може да правим армировка по сечение, което е променливо. В случая аз ще го направя на една греда. Тук съм си направил една греда, която е в дъга и е с променливо сечение. Тези армировки са ето тук в Path Reinforcement. Всъщност тези два бутона представляват разширение на вече съществуващите Freeform армировки. Този е за напречни сечения основно, този е за надлъжна армировка. Ето как може да стане това нещо. Избирам си Path Reinforcement. Ето го стария бутон, който беше единия от Freeform армировките. Вече има и още един добавен тук. Избирам Shape, посочвам пръта, в който искам да сложа армировките. Аз ще го направя тук, къде е Wireframe да се вижда. И си правя самото сечение. Аз ще направя някакво стреме. Ето тук. Ето това ще бъде армировката. Даваме Finish. И след това трябва да посоча самия път. Път разпределение ще бъде ето този. Избирам си какъв да бъде максимум спейсинг да бъде пръта и си избирам какво да бъде. Аз ще си избира това да бъде стреме. Ето такова. С спейса, после ще го завъртя, давам Finish и вече си имам армировките. Само че ще го завъртя това стреме с спейс да застане горе. Вече си имам армировка, само че долният край не е там, където трябва, така че с 8 Constraints на самия прът ще му кажа, че той трябва да върви по долната равнина. Може би трябваше на всички. Ето така. И вече си имам прът, който е от до и ходи по дъга. Може да се направи с други сечения, с по-свободни форми. По-подробно може да го видите в ето тук в опътването на Autodesk. Другата армировка, тая ще я прескоча за малко, която пак е разширение на Freeform армировката. Това е надлъжна армировка, но вече не по геометрия, а по стремена, по напречна армировка. Тоест може да моделираме надлъжна армировка по самата напречна армировка. Ето как става това нещо. Ще използвам отново тези армировки. Ще направя малко по-малки куки. И ще се направя такава армировка. Надлъжна по стреме. Може по цялото стреме, може по отделни негови участъци. Сега ще го направя по участъци. Да речем в долния участък искам да имам 3 16, които са Fixed Number. Без куки. Ето директно ги посочвам. Само че от другата страна трябваше да бъдат. Ето така. А в горния участък искам да речем 2 14. Имам вече тези пръти, Finish. Нещо диаметрен съм го докарал. Това да е 16, да речем. И да са 3. Ето ги прътите. Ако ми трябва да речем монтажна армировка отстрани или разпределителна, мога отново да кажа по сегмент и да се сложа някакви пръти отстрани. Да речем през максимум 20 см. И от другата страна също. Finish. Ето по този начин се направих армировки, които са с променливо разстояние между тях и следват някаква странна форма на гредата. Този инструмент има доста голямо приложение при колони. Например, ако се взема тая колона и направя армировката с новия инструмент, да речем 16, целият прът да бъдат през най-много 20 см, нека да бъдат първо.
Мога да се посоча стремената, ето какво се получава директно. Получавам 16, които са вътре в колоната. Мога да ги удължавам колкото е необходимо. Евентуално да им сложа куки. В началото ще сложа кука, която да речем да е на 90. Само че завъртява на 180 градуса. Ето как се получава пръта. Мога да отида да го сгъстя малко, просто да кажа, че е през 15. Ето през 15 автоматично това напълни колоната както трябва. Готиното е, че ако аз сега разширя тая колона, направя по-голяма, всичко се променя динамично и вече имам толкова пръти автоматично наредени. Мога да отида даже и да им сложа и автоматично огъване. Ето по този начин. И така се променят армировките. Продължавам нататък с следващите нови неща. Това е доста чакало нещо. Това са всъщност възможността да въвеждаме пръти. Една и съща армировка да имат различни разстояния. Ето как се правиш това до момента. Ако искахме да имаме различни разстояния, както да речем в тази града, трябваше да се направят три отделни армировки. Една през 15, една през 25 и една пак през 15. В тази версия вече може, примерно, ако вземем някаква готова армировка, вместо да ви даваме, че е Maximum Spacing, да променим на Custom Spacing. Ето тук. Между другото, в тази версия изчезна тук Options бара, който когато правихме някакви неща, ето сега примерно пусна команда за стена. Ето всички неща, които излизаха, тук няма стане в разрез, ето команда за стена. Всички неща, които излизаха в този Option бар, вече са изнесени в рибана на абсолютно всички команди. Това започна от 26-та версия, там поизнесаха някои неща. Вече каквото търсите при който беше тук в Options бар, го търсите или в рибана, или в Properties панела. Просто няма да има такъв Option бар вече. Сега, значи за тая армировка аз искам да я направя да е Custom Spacing. Имате два варианта да направите този Custom Spacing, да го опишете. Или с бройки по разстояние, или дължина at пак разстояние. Дължината може да бъде зададена с цяло число, а може да бъде зададена с процент от елемента. Ето как става това нещо. Значи сега да речем, аз искам да започна с една четвърт от армировките ми, или първо да не една четвърт, искам да бъдат примерно 10 армировки или 7 армировки по 15 см в началото. Тъй като средата не знам колко ще се получат, задавам въпросителна. Така ще вдигна, се вижда малко. Значи започвам с 7 по 15. Не знам колко по 25. И отново 7 по 15. Ето какво се получи. Това е една и съща армировка. 7 армировки тук през 15 см. Точно. N на брой през 25 и отново 7 през 15. Това, което не ми хареса в това ново въвеждане е, че тези армировки вече трябва да ги целите на точно разстояние. Ето тук, т.е. да се получат точни бройки, защото иначе се получава едно разстояние, което няма какво го правите. Ето тук. Това 20 се стои, защото не могло да ги нареди точно. Сега ако го направя, да ядем с 10, да и ще стане. Отново останаха 15 см. Това е на 37. Е по-точно числа. Сега вече се получиха точни размери и няма такова паразитно, което остава. Сега тук в по-старата версия на този атак, тук пише колко е спейсинга между стремената, но тъй като те са различни, аз мога да го редактирам. И вместо този параметър spacing да добавя един нов параметър, който се появява в тая версия. И то е ето този
Spacing Summary и Spacing Detailed Summary. Това нещо ще ви изпише примерно 7 по 10 плюс 15 по 30 и така нататък, т.е. бройките, разстоянията на всичките стремена, а това изписва само разстоянията. Така че аз ще го сложа тук, ще му сложа една наклонена черта и отново ще го вкарам в проект. Така вече виждам, че имам 32 стремена през 10 и 30. И по този начин може да си смените таговете. Малко допълнителни неща за тези армировки. Ще се върна към тази игра, където има стандарт. Значи тези са стандартните 11 през 15, 10 през 25 и от тук отново през 15. Това е една четвърт на практика от дължината. Аз съм го сметнал, че е 136 см. Ако задам тази армировка по този начин, една четвърт през 15, останалото през 25, тук пак е една четвърт, има леко изместване и не са абсолютно точни нещата. Това е така, тъй като тук ние задаваме максимум спейсинг. Всъщност реалното разстояние тук е около 13,5, а тук е 25. Докато в новото въвеждане трябва да бъдат абсолютно точни. Ето тук. Затова, нали, понякога се налага да намествате точни разстояния, защото тук не задаваме максимум спейс, а точно разстояние. Сега, какви други неща има като нововъведения в Revit? За армировките, това са най-важните неща, които са въведени. Сега има възможност да се снаждат автоматично freeform армировки, а тук са вкарали една формула с възможност лесно да смятате общото тегло на армировките. Малко неприложимо в нашия случай, ако ползвате фигури, които се смятат дължината по нашите стандарти, защото тези неща тук се смятат по огъвките и по дъгата на пръта. Ако ползвате стандартния параметр bar length в Autodesk, това ще ви върши работа в Revit. Ако не, няма да ви върши точна работа. Другото нововъведение, което ако някой много реши да се заиграва, това е възможността да намествате лидерите на таговете. Честно казано, не мисля, че човек трябва да се губи времето с това нещо, но все пак, ако редактирам този таг и му сложа една рамка, умишлено ще я направя да не е симетрична. И пусна на тая рамка лидерите. Стандартно Revit се условя, тъй като е автоматично атачнат лидера, там някъде по средата. Сега ще му сложа една стрелка. Ето да има стрелка. Вече когато маркирате лидер, тук се получават две кламерчета. Може да отключите лидера и да го закажете където на вас ви хареса. Ако отключите и горния, може да го поставите на различни позиции и на всичко отгоре се снапва правилно по елементите. Тук снапва. И може да го сложите където на вас ви хареса. Това е по-скоро ако оформите някакъв детайл, защото ако това го правите за всеки един елемент, си е загуба на време. Другото ново, което исках да ви покажа, това по-скоро да го разкажа, няма да показвам подробно. Това е, че Autodesk страшно много работят върху изчислителния модел. Както и в предната версия, така и в тази имат добавени страшно много нови неща по изчислителния модел. Например, тук се добави възможност да се слагат така наречените кладинги, който работи в робота ги знае. С помощта на кладинга може с един безмасов, безкоравинен панел просто да разпределите товар върху прътови елементи. И те се опитват да постигнат възможността да моделират модел толкова прецизно както в робот, така и в Revit. Единственото, което не е много сигурно, е дали самия Revit ще може да смята или предвид тези нововъведения, които вкарват тук за връзка с клауда, така е наречената вече форма, като нищо могат да изнесат самите изчисления в облака, а пък в Revit само да гледаме техните резултати. Надявам се да им го направя точно така, но ще видим по-нататък. Това бяха новите неща в Revit, които на мен ми направиха най-силно впечатление. Ако имате въпроси, пишете като коментари или може да разгледате всичките нововъведения в Help на Autodesk.